Днес ще играем с Ваня. Пчела, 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 пчела. Добре, махна се така. Тук сме. Имаше малка техническа грешка. Една пчела искаше да ме посрещне на гости. И да, искам да направите това, което показва моят герой Рико. И аз че ще играя с Бул. Вие ми видяхте скина, докато виках пчела, защото искаше да ме посрещне. И да, скина и Вай, нека започваме. Да, аз ще се опитам да дигам тара престижа, но... хора, забравих да ви покажа вече престижите ми, имам 6. Няма да ви ги дам. Ще ви ги покажа след играта. Или да се опитат да познаят вкуса. Хората от Хубърни. Хората от Хубърни са трима, аз, ти и още двама друга. Да, но трябва да джойвайте. Дори да джойвайте. Трябва да джойвайте. Вече са 30 абоната почти. Хора, много се нерва. За 5 съм на 29 от 2 дена. Моля ви, дайте да ги дигна тези 30 абоната, защото не става това. Аз съм на 28. Влади съпа. Оле! 2, 1. Ало, хора, здравейте! Тук сме и караха гол и ни победиха. И да, котката ми ме бие. Няма ви лъжа. И да, Влади, аз мисля да поставите това играе. Корето, това са престижите. Влади, аз пускам старналата. Добре, аз пускам Едгарчо. Окей, Пускаш Дуо. окей. Хора, това мислим за вас. Да, хора, това е изцяло за вас и изцяло за вас, ето това. И това е много хубаво. И това е много хубаво. Много хубавите букви. Не букви, а думи. Не букви, не думи. Цифри 6. Не. 6, 7. 6, 7. Ако ви харесва да пишем, пишете долу в коментарите. Просто няма сега просто едната и виждаме се, не се виждаме, трябва да правим някакви неща и... На море сте и да. Хора, виждаме се сега, след малко. Не видяхте, че свалихме 5 купи, нали? Какво бе? Едно. И другото пускат и пускат там с него, как съм на минус 2? Не, Влади, няма да стане до... По-добре дай ей той. Трил. Или? Трил. Той в трил пак ще е сложил, ама окей. Трилто е лесно. Ако ни пусне някакъв добър. Чакай, в момента отварях някакви неща. Трябва да спечеля 80 купи хора и ще отваряме и ще имаме пак опенинг. Така
Така че Крис пускай по-слаби герой. Давай. Давай сега. Окей? Ау. Сега ще ме питаш с кой играя. Да, Стара. видях, че ти го смени. Ама да. Така е. Крис Ро. Хора, отново сме тук. Извинете. Малко предоприхме. И да. Окей, нека да изиграем още една игра и да. И след това, ако не помня дали казах, но Влади трябваше да спре. Извинявайте, много кратко ще стане видеото, но просто в смисъл трябва да вършим работи и да. И не винаги стават нещата, както ви казахме. Просто един на едно, един на друго и ни убиха. И аз загубих 10 купи. Окей, хора, айде до нови срещи. Брррррр.